Две седмици в стаята на Хенди и ставаш друг човек. По Коледа стават чудеса. Ето, на Хенди томболата. Плащаш си сметките или ставаш нов абонат на МТЛ? Чули, дебел! На всеки час, кръгъл или квадратен, на чисто нов лаптоп, може да станете горд притежател. Докато тия двамата са в добро настроение, спечелете лаптоп. Още ги имаме, даваме ги безплатно при това на всеки кръгъл час. Весела Коледа от Хенди. Основен партньор на МТЛ.